ли нещо, бе? Ами да, ама ми трябва хубаво копче. И стартер! Това акумулатор ли клепи? Акумулатор няма, да. Цял ден на фара какво кара? А? Цял ден кара на фара. Да, отделно. Не е ли към зареждане? Къде излиза тук, бе? Е, там нататък. А, бая за орбора и там, да не мислиш? Той як си го носи, бе, като той си го плаща. Гаси! Вътър, бе! Дай не бъде дърпай. Копеле, не пропускам! Ти какво прави тук? Зададе ли му, бе? Задавах му, бе. Без деска. Смяса на брат си за кормилото ли? Да. Значи на време ти купил друго. Толкова кормил. Толкова кормил. За една седмица. То да няма и други повече. Какво да има? Ти как му подай? Не знам, аз не съм гледал, ама записвах. Чакай сега, то тук. Малко сънител трябва тук да го натиска. Где се натиска сънител? Майка е камънка, щеш да скочиш. За много малко. Записал съм го, да знаеш. Най-куто. Боли ли ма главата много? Човек ти как? Мале как тръкна? Няма За нищо. много малко да го скоча камъка. Да. За колко малко? Ще се виж на клипа, записал съм. Сега, той лошо не е било те. Те, бе. В смисъл, че не е толкова близо било. Да. Близко беше много. Ама той преди изтъргал. Да. Ти там хубаво спря. Да затисна мотора, ама ти река, че... Не, бе, какво направя, защото снимах Рече да го обърни без да иска подаде газ. Нали те? Ай, спирай. бе, извади ми се гъста, виж. Абе, той сега се е извадила, бе. Не, сега. Не, бе, само го тиках, не беше те. Толкова мил, Цецко, бил майка. За много малко човек да скоча скалата. Да, бе. Видя ли? Ти я скочи. Обаче много е трудно да... Трябва може да го прегледаш. Дай си колявото. Цецко, ти качи ли го горе? Откъде е толкова сили, бе? То ти кормил не ставаше без ти. Ти нали му поръча много? Да, аз съм му фърлил. Ти, ама сега какво ще правиш надолу? Нямам, ще помага. Тук викам да го измъкваме нагоре. А, не. Не знам, се свържи, може би. И аз ще го дърпам.
трябва да кача.